това е проходилката, която изработих за малкият Питър. Едно момченце, което му предстои да проходи. Това ще бъде проходилката, която ще използва за своите играчки и комплекта купчета с буквите, които изработих специално за него. Всичко от дърво, единствено с метални винтове съм хванал колелата и дръжката. Има тапички, за да се обезопасат полчетата. Колелата са... Изобщо цялата конструкция е намазана с масло за дърво. И има едни специални орнаменти, които изрисувах по желание на майката на Питър. Тук на страните има по една маймунка. Тази маймунка от двете страни ще се катери. На предната страна изрисувах мечопух с неговите приятели. От едната страна едно меченце. Това е ръчно пирографирано. От другата страна едно жирафче. И на гърба на проекта, на проходилката, е образа на тяхното кученце. Те му викат по-големия батко, малкият Хачико, който е техният домашен любимец Йоркшир. Ето това нещо изработих специално и по поръка на родителите на Питър.